Днес в кариера ще поставим на фокус празника на народните будители. Ще ви запознаем с примери, които поставят духовността и будителството на преден план. В предаването очаквайте професор Димитър Димитров, ректор на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, мениджър, преподавател, меценат и носител на отличия за принос към науката, образованието и културата, пред камерата и микрофона на кариера. През 2015 година частно училище и детска градина Трита навършва 25 години, но вече започнаха културните събития по повод празника. Разговор с собственика и директор на училището госпожа Диляна Божинова. В края на предаването избрани моменти от филма, посветен на 40-годишнината от създаването на Медицинския университет Плевен. Останете с кариера и приятно гледане! Днес в кариера ще ви направим съпричастни към Деня на народните будители, 1 ноември, който води своето начало от 1923 година. В исторически момент, когато българското общество изпитва остра нужда от духовни стимули и ги намира в наследството от идеи на най-мъдрите българи. Наследство, което следва да бъде пазено и съхранявано и до днес. Пример за подобно духовно и културно опазителство и развиването му чрез наука, образование и университетска дейност е професор доктор Димитър Димитров, учредител и ректор на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, което има 22 годишна история. През 2011 година професор Димитров е удостоен с почетен знак на град Пловдив за принос в развитието на образованието и науката. А година по-късно, по повод неговия 60-годишен юбилей, община Пловдив го награждава и с почетна грамота и златна значка за дългогодишна подкрепа на културните събития в града. Деня на народните будители е повод за равносметка и оценка стойността на празника. Уникален празник. Българският народ е много духовен, колкото и да напоследък да вървят за една част от населението обратни тенденции. Аз бих казал, че да имаш два духовни празника. Американците имат ден на пуйката, ние имаме ден на културата, имаме ден на будителите. Имаме 1 ноември и 24 май. Очевидно е, че духовната мощ, културното наследство и културният потенциал на този народ, българския народ, е много по-голям, отколкото би съответствало на броя на българите и на територията, която заема. И двата празника, и 24 май и 1 ноември, те карат да се гордееш, че си българин. Ако погледнем в вековете, будителите са били дейците на културата, образованието и духовността, религиозните дейци, учителите, композитори, писатели, артисти. Тези хора винаги са биели камбаната и са изправили на крака народа, а не политиците, за съжаление. Ето сега имаме живи класици. Един Антон Дончев, един Стефан Цанев, един Светлин Русев, журналисти като Тома Томов, хора, които заслужават да бъдат поставени на пиедестала на българските будители в днешно време. Гордея се с това, че Пловдив спечели номинацията за столица, европейска столица на културата. Считам, че и ние имаме някакъв принос за това с нашето участие в редица културни събития. Висшето образование е неминуемо свързано с културата. Нашето разбиране е, че младите хора, които завършват висше образование, трябва да имат и необходимата естетическа култура, защото те стават примери за подражание. В навечерието на друг голям празник, Деня на Свети Димитър Солунски чудотворец, Висше училище по агробизнес и развитие на регионите дипломира 163 магистри от специалностите стопанско управление, финанси и банково дело, счетоводство и одит, икономика и управление на туризма, икономика и управление на агробизнеса, управление на общините, управление на селските райони, управление на проекти и маркетинг и реклама. Средният успех на випуск 2014 е отличен 5,53. Гордея се, че постигнаха рекорден успех. Значи, това е отличен успех на целия випуск. Разбира се, това са магистри, които са цвета на студентите. Ако студентите са цвета на младежта, магистрите са цвета на студентите. И успех на 5,50 на целия випуск е действително много впечатляващо. От друга страна ми домачнява за тях. Виждам колко качествени хора са. И затова им казах,
или се хващайте да емигрирате и ставайте там миячи на чини, метачи на къщи, или ако останете в България, отдайте целия си талант, всички дарби, които Господ ви е дал, за да направите една по-добра България за децата си и внуците си. Европейското дипломно приложение е образец, който е съгласуван с Брюксел и с Министерството на образованието и науката. Тези дипломи отварят вратите на нашите възпитаници във всяка европейска страна, в Съединените щати, във всички държави на британската общност и на практика останаха само Северна Корея. Ние въведахме мениджмънт на човешките ресурси, оказа се, че там има търсене. Преди това въведахме управление на информационните системи, също има търсене. Развихме сътрудничество с Техническия университет в София, който е водещия в направление информационни системи и информатика. Новото е на преден план и предстои съвсем скоро. То е част от политиката на висшето училище да се развива в крак с предизвикателствата на времето и да предлага все по-добри условия на своите възпитаници, както и да бъде вярно на сентенцията, изразяваща устойчивост и трайност. Чух и забравих, видях и запомних, направих и разбрах. Какви са съветите, с които изпрати своите възпитаници, техния ректор? Казах им, че на нашите възпитаници, които тръгват по пътя на своята професионална и житейска реализация, да не се плашат от препятствията, които Господ им изпраща. Това са изпитания, които ги правят по-силни. Да търсят всеки ден идеята за новото, за внедряване на иновации, всеки в своята сфера. Да си правят самокритичен анализ, да си търсят кривиците един друг, както е казал Левски, за да се върви напред. Не се повтарят тия кривици, тия грешки. И разбира се, там, където срещнат проблем, който за тях е тежък, да се обърнат към своите духовни родители, професорите, при които са учили. Сигурно ще намерят ценен съвет, който струва чисто злато. В кариера продължаваме с още празнични акценти, посветени на 1 ноември, Деня на народните будители. През изминалата седмица в студиото на предаването гостува госпожа Диляна Божинова, собственик и директор на частно общообразователно училище и детска градина Дрита, което през 2015 година празнува четвърт век от своето създаване. Каква е равносметката за тези 25 години и какво бе началото? Госпожо Божинова, кои бяха предпоставките и вашите вътрешни импулси, които ви вдъхновиха да създадете една добре работеща образователна институция като Дрита? Всъщност преди 25 години, на първо място мога да кажа, че съм била достатъчно млада, за да започна едно наистина много сериозно и ново начало в моя живот и изобщо в кариерно израстване. Става въпрос за едни години 89-90, когато наистина всичко беше подчинено на едно ново начало, на една много голяма емоция. И естествено много хора наистина се поддаваха на тази емоция и инициираха различни нови идеи. Така възникнала у мен идеята да направя детска градина Дрита, защото по това време всъщност това беше първата детска градина частна в България след промените. И може би това, което най-много ме накара тогава е доста закрепостената и устаряла педагогическа система. Каква е равносметката според вас за изминалите години? С какво може да се гордеете и кои са силните ви страни? Ако се върнем назад във времето, ние имаме непрекъснати успехи в изключително много области. Може би на първо място трябва да спомена успехите ни по отношение на изграждането на училището и на изграждането на екипа на училището, защото екипа, хората, които работят в едно училище, всъщност правят училището. Ако погледнете матурите и външното оценяване в последните години, Дрита винаги е на едно от челните места с отлични резултати на децата. Постижения навсякъде, постижения музикални, постижения артистични, постижения в областта на танците, на театъра, на изкуства изобразителни.
тези успехи идват неминуемо с много труд и много постоянство. Работя в училище Дрита от самото начало, 1994 година, с огромно удоволствие и респект към всичко, което правим, към колегите, към децата, към родителите, защото виждам в тях съмишленици и хора, които вървим заедно в една посока. А това, по-хубаво от това и по-ценно в една професия, нямам какво да кажа. Повече от 10 години имаме ателие иконопис и това е изключително важно за мен, естествено за децата, за цялото училище, защото иконата, според мен, възпитава в добродетели. Много важно за децата е да са добри. Това, което може да се каже за училище Дрита като и детска градина Дрита като един изключително голям отличителен белег, е това, че ние много държим на семейната среда, може би на семейството като такова. Децата ни и нашите родители, наистина, оставайки в Дрита, чувстват Дрита като едно семейство. А с какво Дрита печели сърцата на децата и ги задържа при вас? Мисля, че печелим децата с невероятната подкрепа, която им даваме също така. Децата при нас се научават да живеят един колективен групов живот, като всеки е толерантен към останалите, всеки подпомага останалите тогава, когато е необходимо и наистина от тук насетне те се чувстват щастливи. Предучилище беше чудо. Просто ние унимяхме още в първия ден. Гледахме с отворени очи, радвахме се на всичко, поглъщахме всичко. Беше невероятно. Доволна съм от училището, дава ми спокойствие, чувстват се като едно малко задружно и сплотено семейство, разбират се с децата, самото ми дете е доволно. Уча в училище Дрита от 8 години и съм много доволна, защото всички учителки са добронамерени, много добре се държат с нас, децата са любезни. За Дрита учениците, учителите, всички са много ученолюбиви, добри. Кои ще бъдат предстоящите събития, с които ще отбележите 25 годишнината си? Още от септември месец започнахме с различни дейности. Всъщност се оказа, че е прекрасно всеки месец в учебната година да си казваме честит рожден ден, 25 годишен юбилей. Срещите ни с частно общо образователно училище детска градина Дрита тепърва предстоят, защото 25 години са повод за равносметка, а и за още събития, посветени на годишнината, част от които са дните на отворени врати на 4 и 5 ноември. Сега е време и за последния акцент в предаването. През тази година Медицински университет Плевен навършва 40 години от своето създаване. По повод празника на 31 октомври се състоя празничен концерт, на който ще ви направим свидетели в следващото предаване. А сега малка част от филма, посветен на плевенската алма матер. Плевен – град с богато и съхранено културно-историческо наследство, което датира още от края на 5-то хилядолетие преди новата ера. Многобройни археологически находки свидетелстват за високата материална и духовна култура на траките, обитавали хилядолетие този край. По време на османското владичество Плевен запазва българския си облик, благодарение на построените църкви, училища, мостове и обществени сгради. През 1825 година тук отваря врати първото светско училище, а 15 години по-късно и първото девическо училище в България. През 1865 година се полагат основите на болничното дело, когато Митхат Паша изгражда първата болница с 40 легла. В средата на 90-те години на 20 век Плевенската болница се превръща в най-голямото лечебно-диагностично заведение в страната. Голямата леглова база, квалификацията на лекарите и профилираните клинични звена, създадени през годините в болницата, стават важна предпоставка за разкриването на медицински факултет в Плевен. Създадената специализирана и профилирана медицинска дейност с 40 отделения и 13 сектори е основа за формирането на бъдещите катедри. За първи декан е назначен професор доктор Нетко Кючуков. На 1 март 1974 г. е създадена първата катедра по неврология и неврохирургия, а през есента на същата година започват редовните учебни занятия. В следващите 5 години се разкриват още 24 катедри, 14 от които клинични. Развитието на медицински факултет Плевен през първите години от неговото съществуване се очертава от 3 главни направления – учебно-преподавателска, лечебно-диагностична и научно-изследователска. 40 години по-късно Плевенският медицински университет се откроява със съвременния си облик на водещ образователен и научно-изследователски център.
започнало съществуването си с един факултет и обучение по една специалност медицина, по-настоящем в университета има 3 факултета: факултет медицина, факултет обществено здраве и факултет здравни грижи. Медицинският колеж и департаментът за езиково и специализирано обучение също влизат в структурата на висшето училище. Провежда се обучение по 10 специалности в 3 професионални направления. С високо квалифицирания си академичен състав, с внушителната си материална база, спортен комплекс, 2 студентски общежития, модерна университетска библиотека, собствен издателски център, университетът отговаря на всички изисквания за самостоятелно висше медицинско училище. Клиничната база за обучение на студенти, докторанти и лекари-специализанти е университетската болница УМБАЛ д-р Георги Странски. Емблема на университета е единственият за Източна Европа и на Балканския полуостров телекомуникационен ендоскопски център с експериментална операционна зала, даващ уникалната възможност за студенти, докторанти и специализанти да се обучават с авангардна апаратура по ендоскопска хирургия. 2014 е знакова и с откриването на 4-ти факултет по фармация. Бе направена първата копка на нова образователна структура, което доказва за пореден път, че Плевенския медицински университет, освен новатор, е пионер в полагането на основи и в съграждането на нови хоризонти за своето бъдеще. Първи път успяхме тук в България да направим 3D трансмисия по отношение на хирургична интервенция, което е много успешно. Благодарение на екипа на ректора и на нашия екип по професионална хирургия. Тоест, колегите видяха нещо, което не бяха виждали, т.е. да се потопят в 3D пространство по една хирургична интервенция. За мен това е хирургия на бъдещето. След първото излъчване на хирургия на живо, става факт и първото у нас трансатлантическо предаване в реално време на роботизирана хирургична операция от Съединените американски щати. През март 2014 година бе инсталирана втора роботизирана система от последно поколение Da Vinci SI с тренировъчен симулатор за обучение. Така към днешна дата Медицинския университет Плевен се нарежда сред водещите 20 европейски центрове, работещи с 2 роботизирани системи. Развитието на университетското образование, осъществявано най-напред в Медицински факултет Плевен към Медицинска академия София, след това във Висшия медицински институт и днес в Медицинския университет Плевен, е значително национално научно-образователно достижение. То е дело на всички университетски дейци, работили отговорно и всеотдайно за издигане престижа и името на плевенската алма матер, която вече 40 години заема достойно и полагащо се водещо място на картата на медицинските висши училища у нас и по света. Това бе днешното издание на Кариера. Само за вас, умните, ерудирани и работещи българи, Privilege Vision представи предаването за бизнес, възможности за обучение и професионално израстване. Гледайте ни всяка събота след новините по телевизия Европа от 20:30, с повторение в неделя от 10:30 часа. Медицински център Кортекс. Първият в страната частен медицински кабинет за компютърна диагностика на неврологични заболявания, изследване на мозъчната биоелектрична активност, лечение на неврологични, психиатрични и детски заболявания, нова компютърна апаратура за изследване на периферната нервна система, кабинети по физиотерапия. Центърът разполага с изявени специалисти невролози, психолози, психиатри, физиотерапевти, диетолози и логопеди, които осигуряват високопрофесионална специализирана медицинска помощ. Комплексно обслужване на всички пациенти от цялата страна. Медицински център Кортекс. Повече от 20 години грижа за вашето здраве. British School of София е първото акредитирано британско училище в България и единственото, което следва британския образователен модел – от детската градина до последния училищен клас. Официален изпитен център на университета в Кембридж за издаване на дипломи за всички степени на образование. В British School of София английският език се изучава като роден от ранна детска възраст. Специален акцент се поставя върху обучението по езици, математика и природни науки. За българчетата са предвидени ежедневни занимания по български език. British School of София. Обучение ориентирано към успешно бъдеще.